Само на една от фирмите са дължими над 58 милиона лева за извършени дейности по текущи и превантивни ремонти на пътища, като обектите са предадени в срок. Конкретните искания на бранша са да имат работа и да им се плаща на време, за да могат да поддържат пътищата и да запазят всички работни места на специалистите в областта на пътното строителство. Постепенно бранша ще фалира. Фирмите ще фалират, ще започнат съкращения. Тези хора в бранша са над 100 000 човека. Ще останат без работа. Тежка картинка се очертава. Към този момент се получаваме заплатите. Не знам по какъв начин ръководството. Не, аз ще ви кажа с заеми. С заеми от банките и в един момент държавата не дължи на нас, а ние продължаваме да дължим на банките и затваряме един магиосен кръг и до кога ще се получи тая работа. А има отлив на специалисти. Директора отрази, че тия хора са специалисти в пътното строителство. В един момент какви ще стават хлебари, аптекари, на къде отиваме? Правителството обеща поне половината от дължимите суми да се разплатят на фирмите. Не за пръв път ни обещат нещо, което не се изпълнява. Както знаете, зимното се обеща, че ще бъде платено на време, но от януари насам не е плащано нищо. Обеща се да се направят много пътища в региона, както и в страната, които сезона започна. Ние сега вместо да работим, сме тук да протестираме. Ние искаме да работим, не да сме тук. Виждате, строят се нови пътища. Давам пример с отсечката Русе-Бяла, обаче тази отсечка не се поддържа вече. Няма габарит на пътя, храстите не се режат, окопи, канавки, нищо не се поддържа. Това става предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Вие знаете, че отсечката Русе-Бяла е отсечката на смъртта. И нещо трябва да се направи. Държавата трябва да приеме адекватни действия по отношение на ангажиментите си към фирмите, не само към нашата, но и към други. От бранша са категорични, че ще продължат с протестите, докато не видят конкретни действия за изпълнение на техните искания.